Полицай идва. Идват ли? Тя е моята буква. И чая, къде ми е пауъра на мен? Къде са? Наско идва, Наско сме. Чая полицей с такова наче и урек. И камера има. Ай, те ще се разпринти. О, то кафе, бе! О, то ги изтърсял ли, бе? О, Кой той не се бър? ай стига, че. Браво. О, те така отдолу викат, крекат яко. Що бе, им заминава, човек. Добре, че няма допинг контрол. Мамо! Аде, бе! Аде, стой на пидал, бе! Аде, стой на пидал, бе! Мамо, тя добре стъкше. Аде, стой на пидал, бе, стани, бе! Ей! Борис, каква е трети? Мама, каква е сматка? Те не знаят, де е финала. Добре, бе. Браво. Мало, то са насра. Ей, трети. Тя е някакво да си хабе батерия.